Здравейте, мили драги ютубъри! Аз съм Мегасворц и днес моят режисьор е Супервик. И днес ще оглеждаме ето това гъбрено нещо, което... Благодарим, че гледате клипчето. Да. Мегасворц, дай малко пръчката. Добре, днес ще изкопаем една малка гъбка от тия малки изворчета. И Мегасворц ще изяде. Ти шегуваш ли се? За клипа с предизвикателството никой да не предизвиква това, иначе ще го намеря. Да знаете, ще го намеря. Колко съм много. Хламанджа. Просто. Ама няма да ям. Аз няма да ям. Някой, ако ги изяде абсолютно всички, ти ще умре, защото тия са отровни, мисля, де. Аз така не се чувства отровни. Ще доближа. Ето. Ще доближа. Има друг начин да се доближава. Знам как се доближава. С този. Ето, бъркай ти. Не обръщайте внимание на другите хора, като чувате. Чуеш се как да увеличиш ли? Не. Добре, може да видите. Изрудска каша. Ще покажем един пън. Мегасворц ела. Бездънния пън, така да го наречем. С разни мухли. Мухлите. Бина да настъпят тия мухли. Чуете. Лати на апаратора да дойде насам. Това беше от този пън. Да, добре. По-друго да ви покажем. Как ходи Мегасворц. Тадън, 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 тадън. Вижте как се ходи. И аз ходя. И да снимаме как хората ходят. Аз снимам мене си. Добре, искаме да ви предизвикаме нещо. Намерихме нещо. Да, един момент. Ивал, Мегасворц махни с тази чаша. Вижте го какво прави. Добре. Сприте, Мегасворц, пръстен. Искаме да ви предизвикаме, ако познавате това място, което снимаме, да пишете в коментарите къде е. Само ще ви подскажем, че сме от град Първомай. Да, и ако знаете това място къде сме, подсказвам жълта пейка. Добре, ако познаете това място къде е, пишете в коментарите. Статуята да видим. Статуята да е малък, да е един малък джокер. Значи, джокерите са падеш. Статуята и тези паметник. пейки. Това е паметник, пейка и кош. Добре, това беше. Смисъл с подсказките и искам пак да ви го повторя. Предизвикваме ви, ако всеки от вас е познал кое е това място, да пише в коментарите точно къде се намираме. Сигурно вече знаете къде се намираме в град Първомай. Много хора ходят там, не специално, ми се изхождат. Значи, също искаме да ви питаме дали сте съгласни да имаме някаква идея в моя канал Супервик за томбола. Значи аз ще намисля и пак операторът ще ми е Мегасворц. Значи ще намисля едно число от 1 до 100. И ще пишете в коментарите и ще се опитате да познаете кое число съм намислила от 1 до 100. И ако случайно някой познае точно число, от което съм си намислила от 1 до 100, ще спечели някаква награда, която ще кажа в клипа. Голяма е. Да, другите двама, които са други двама, които са близо до това число, което съм намислила, може би с разлика някъде от 5-6 цифри разлика, ще получат по-малки утешителни награди. В този клип, който ще ако може да пишете. Довиждане, това беше от нас. Ако клипчето ви е харесало, дайте един палец нагоре или се абонирайте за Мегасворц и за Супервик.
Довиждане!